За 10 секунди можеш ли да решиш тази задача? И тя е давала на НВО през 25-та. Имаме ред на действие, значи, че първо ни е умножението, така че 2025 трябва да си го препиша. След това виждам, че имам минус по минус, което от предните видеа сещате, че ни беше положително число. Затова се пиша плюс. След това имам 225 по една пета, които мога да ги съкратя и тук ми се получава 45. Прибавям 45 и нашият отговор е 2070. Днешното предизвикателство е да решиш тази задача. Долу в коментарите всички правилни отговори ще бъдат харесани. Сладури, Хелия Карми си има собствен подкаст в частници, като първи епизод може да го видите от линк в биото. Си говорим абсолютно всичко за образованието. Тези неща, които никой не ви е казал в училище. Тези неща, които стават скрити с класните стаи. Така че може да се абонирате за моя канал Хелия Карми, да ни последвате, да изгледате пилотния епизод и ако имате други идеи, естествено, че можете да пишете долу в коментар. Благодарим за огромната подкрепа на всички клиенти от Варна, от София, от Бургас, от Плевен, от Димитровград, от Спиларе, от Велико Търново, от Испания, от Италия, от САЩ. Благодарим за голяма за подкрепа на вас, моите сладури пред малките екрани. До следващото видео, аз вярвам в вас, вие вярвате в себе си, аз съм Хели от Хелия Карми и весел, прекрасен меден ден!